Продължаваме с Апачето, като ще разгледам малко по-сериозно Мотерайт. И за целта ще се логнем на Гризли. Така. Сега, тук etc http conf. Влизаме в тази директорика, имаме в момента running Apache, нека да го отворим тук. Grizzly Hobbies. Така, тук имаме нещичко с някаква страничка, която излиза. Нека да намерим коя е тази страница. HTTP conf и тук за какво търсим? Някой сеща ли се? Document root. Така. Виждаме ето това нещо. Нека да видим какво е натам. Няма нищо. Връщаме се в предната директория. Така. Не сме тук. Значи документ root. И няма друг документ root. Нещо друго да трябва да проверим. Добре, ето във вече въпрос сме това коментиран. Какво трябва друго да проверим? Да, как? Какви са тия другите конфигурации? Какво трябва да направя, за да намеря къде е тази директория, където виждаме? Какво? Include. Правилно. Така, имаме, оп, conf d, звезда. Друг include нямаме, само това е. Което означава, че трябва да гледаме тук. И ето е тук, така имаме conf d. И сега трябва да разберем кое от всичките ти е. Това е на звезда. Така, я да видим какво ще стане, ако е тук не така направим едно файлче. Ехо, тестинг в тестми. И тук му сложа тестми. Оп, тук сме. Така, няма да гледаме другите конфизи, продължаваме нататък. Много често се налага на някакъв application developer да направи някакви промени по апликейшна си, обаче да не иска да ги направи. Това е много честа ситуация и след това се стига до администратора, трябва да премести една страничка, да не се вижда от там, където е, някъде другаде. Виждате файлчето test.me, което направихме, което има само етоя текст testing. Ако случайно искаме да направим следното нещо, ако този файл не съществува, или нека да направим трика, заданието ни е, ако файла, който отваряме, не съществува, да ни отвори този файл. Това е стандартно задание за web application-ите. Тоест, ако страницата не съществува, да ни отвори index.php. Нещо съвсем стандартно. Правим hot access. Така, ще използваме write engine on motorite write rule ни ще бъде, ако нямаме файлът, който е поискан, то тогава, само нека да го погледнем. Ще го имам тук, не? Да. Да, реквест студито. Или скрипт файл, не. Едното от двете.
Ако квест гурито ни го няма, то тогава е right. Тук обаче това трябва да не е right count. Мисля е right. Рубер. Трябва да презапишем текущия ни request и да стане нещо друго. Какво да хванем? Нека да хванем точка звезда е така. И това нещо да го прерайтнем към test.me файл. Сега аз не съм сигурен, че това нещо ще работи. Първо, за да сме сигурни, че това нещо работи, трябва да отидем etc http conf conf d в ботя и тук е така да му кажем allow override. В случая ще му дам all, да не се занимавам. Така, user 1, за да релоднем конфигурацията на Apache. Override да го правим, за да може Hutter Accessor да работи, казваме в този VHost какво правим. Така, сега релодваме тук. Apache се щупи. Сигурно съм написал грешно. Override. О, да, аз съм прост. Така, директори, за тази директория е тук, е така не трябва. Override не може да е в този контекст. Така, хоп. И сега вече е че... Така. Имаме работещо и internal server error. Това вече е хубаво нещо. Firewalk, HTTP и Errorlog ще гледаме тук и Write Engine perhaps misspelled. Как така е? Rehut Access Write Engine on TM Clevish Да, напълно разбираем защо не работи. Някой видя ли го? Няма. Да. Така. Къде си рерайчо? Ето да. Хоп. Това вече е окей. Със сигурност мота райта не работи и той ни казва, че райт кондишъна ни е грешен. Така, аз съм напълно съгласен с него, че е грешен. Така. Да, защото с процент тук. Да, пак. Така. Все още сме грешка. Сега какво ще стане. Така, bad flag. Ебе, така е. Не би да не заверай това. Да съм го объркал. Хоп, ето. Right condition. Интервал съм оставил. Ето тук. Надявам се. Хоп. Пет. Така. Ако сложа тук T, то ми вика, че го няма това файл, обаче не го рерайтна. Що не го рерайтна, сега ще видим. От началото до края цялото нещо на цената стане. Оп, само че то е така. Прекрасно.
че рефрешваме, виждаме си грешката. Нашата грешка в момента е, че реквеста exceedва the limit of internal redirects. Какво се случва? Какво? Така. Сега, дали да му сложиш така last? Това ще продължи да го прави. Причината е... Секунда, тест ми. Така. Причината е, че ние тук проверяваме request URI-то, което не съществува, а реално тук request URI-то е тази част с слеша. Това, което трябва да вземем, за да стане ясно какво може да правим с MotorWrite, нека да разгледаме няколко неща. Първо, Write Engine-а трябва да може да го включите. Това ви е Write Engine опцията On или Off. След това имате две неща, които може да описвате. Едното е Condition-и, с които вие може да кажете какво се случва. И второто е Write Rule-ове. В много от случаите не ви трябва изобщо Condition, а директно искате да рерайтвате. Съответно, това, което се случи, примерно ако направим ето това, така, отиваме тук. Хайде. Не, нека да бъде точно определено нещо. Т2, да бъде там. Така, тест ми работи. Т2. Така. Т2, сега забележете, че URI-то остана същото, т.е. не се промени. Наклона на Т2 написах, ми се отваря тестинг файлчето. Ако искате, може в тестинга да сложа на тестинг 2 нещо специално, за да виждате, че е различно, но гарантираме, че е това файл. Нека да разгледаме какво се случва в лога с на гризлито tl.var.log http access log. Така. Правим един request. Ето ни нашия request в access log-а. Нашето IP в момента, дата, часа, типа request, URI-то протокола. След което виждаме 304. Това е много интересен казус. Така, за това ще направим един curl request. Curl http grizzly yahoo.biz. Когато дебъгвате HTTP, задължително трябва да ползвате нещо, което на командна линия ви показва нещата. Защо? Сега, вижте какво се получава тук. Обаче, вижте какво ще се получи, ако сложа това. Така може да си видите хедерите, без да използвате някакви допълнителни плагини на браузъра. Така, сега това ви казва 200 ОК. Защо не го връщаш пак така? Тарикат. Искай да видим. Ето, 304. Стоманичко ще го направим. Добре. Значи, както имаме само rewrite rule, то е за точно определено нещо. Ако аз направя rewrite rule ми да бъде точка звезда, това нещо веднага ще залупи. Веднага връщаме internal server error, пак същата грешка, която видяхме преди малко. Защо се случва това нещо? Защото реквеста, който аз рерайтвам в момента, включва и test.me файла. И то ме насочва към test.me файла, обаче след това го рерайтва отново към test.me. И го рерайтва отново към test.me. И всеки път, когато стигна до това нещо, го рерайтва отново и отново. Тъй като MotorWrite има лимит за това нещо, ричваме този лимит от 10. Вие може да го инкризнете, ако искате, ако имате подобна ситуация и ви трябва просто под някаква причина ви трябва няколко повече пъти да го лупнете, за да влезе вътре. Но в повечето случаи, дори повече от един път, ако лупне, значи има някакъв проблем. Съответно, казусът тук вие, че вие трябва да направите exclude. Този exclude може да го направим, като му кажем примерно write condition и му кажем, че процент скрипт
или не направо request URL, request URL. Не. Сега това тук е регулярен израз. Не завършва на тест ми. Е така. Трябва да видим дали го написах коректно. Какво? А, конд. Трябва да е, да. Така, но пак си мисля, че е грешно, да. Нека да видим каква ни е грешката. Не се притесняйте да грешите с това, точно както аз ви показвам в момента. Така. Сега все още не го мачваме. И аз поради тази причина трябва да направя. Оф, аз съм тъпак. Тук няма тези. Да, така. Добре, искам. Така. Те две. Окей. Тест ми. Окей. Добре. Сега. Тук го мачна. Значи удивителното просто. Спейс ми трябва да бъде. Не. Е. Защо се бе това нещо? Директно веднага е. Request. А. Имаш да е. Чакам тая променлива да дойде. Така. То. Просто тя се науча да пиша. Значи какъв е каос? Тук слагаме един condition, за да може по някакъв начин да негейтнем долното правило. Или много често се правят write-рулове, които са примерно write-cond, който cond бе, който ви е примерно proto и мачвате нещо. Това proto са променливи, които вие може да мачвате. Като например имате хедери, които идват от клиента. HTTP User Agent, това ви е User Agent, е реално браузъра, с който сте аксесвали това нещо. Реферър, ако има cookie, ако има forwarded, hex forwarded for host, proxy, всички тези можете да ги използвате като променливи. Тук имате Remote Order, много често се ползва, да можете да кажете само ако идва от това IP, му пренапиши то URL на някъде другаде. Така, script file name аз ползвам по-често или query string. Значи, тук ползваме цялото request URI, а може да направим, както виждате, тук имаме query string, ето е тази част. Може да направим да не ни интересува какъв е файла, обаче да бъде query string, да може да използваме query string. Ето може да покажем нещо по-интересно. Ако файлът ми е index.tht и condition, следващ condition, процент query string има в себе си примерно items, то само тогава е всичко към тест ми. Така, тия тук и коментираме и оставяме това. Сега. Това като го рефрешнем, вече не ни рерайтва файла, т.е. Apache не ни отваря нашия тестни файл. Обаче, ако аз му кажа index.txt, сега трябваше точно това да направиш. Ако файла е index.txt и friend ли беше? Така. Секунда. Continue, да. Enter. Това е за rule, не е за condition-ите. Така, значи не е това. Точно трябва да е index.txt файл. Е така е де.
request index.txt, завършва на index.txt. Не, уди съм написал това път, уди съм написал. Хоп. Айде да request уди завършва на index.txt. А да, аз нямам query string. Така. Items. Така. Искам да покажа все пак е разликата на файлът. Така. Ако имаме -f, index.txt. Каква е разликата между тези неща? Сега ще тъчнем едно файлче index.txt, къде беше? Това само да бях къде. То не е лог сме. Ба. А, лог се пълна. Ще се отворя просто още една конзолка в тази директория. Нещо лагна. Добре. Тъчваме index.txt. Вече имаме index.txt файл. И това нещо работи. И ни показва празен файл в момента. Ако имаме index.txt и сме сложили items, обаче... А! Тук, защо това не спана? Не, не съм го изтрил. Да, не виждам, беше го наобратно просто. Си мисля. Ма така трябва да е. Идеята, която се опитвам да покажа е -f проверява дали файла съществува. Обаче това не е дали ви проверя, дали идва в кое, дали ви е в URI-то, което ви е дадено. Съответно, използвате rewrite condition с URI-то, когато искате да видите нещо, което е подадено тук. След това, така направен това нещо, ви казва, окей, проверявам файл, обаче това не променя абсолютно нищо до момента, в който аз не му дам items и това ми отваря вече test me. Защо? Защото тук съм дал два кондишена и тук може да навържете колкото си искате кондишени. И това е мощното нещо на MotorRite. Реално той има, за Rite-ровете след малко, но той има супер много променливи, които може да използвате. Представете си, че искате само за Коледа, всяка Коледа, която знаем не на кои дати е, сайта ви да се променя. Може да използвате месеца, деня, часа. И само ако тези неща са 24 декември 00 или по-голямо от 00 часа, или да кажете само ако деня е 24 месеца е декември, само тогава включвайте rewrite автоматично. Няма нужда да правите повече нищо по това. След това може... Какво? Да, деня на сървъра. Така... Аз тук съм извадил не всички променливи, но съм извадил някои, които са по-често използвани. Имате тая request URI, request filename, и това е тук е така, се използва, за да може да видите дали в момента този request е нещо, което е било най-вероятно редиректнато от друг MotorRite.ru или от същия MotorRite.ru. Съответно, с това можете да видите, затова има лимита, не е всеки път, не е, когато не види, че залупва, веднага да екситва. Тъй като вие може да имате и тая проверка за if sub request, то тогава да направите съответния action, тия неща се променят драстично. Така, сега да разгледаме какво може да правите с руловете. С руловете, ако сложите накрая в скобички R, това ще ви редиректне към съответното нещо. Ако не сложите нищо в скобите, това, което се получава е, че вие виждате този файл директно, т.е. кърла. Добре, тест ми. Индекс, текст и
items, цицък. Така. Сега, както виждате, това не ни редиректва. Сега нека да шибнем, е тук е така накрая, един R. Това, което виждаме сега обаче, нарочно го отварям с кърва преди да ви го отворя в браузъра. Реално сървъра ни праща една страница, в която първо имате един location header, който е, е това е новата страница, която трябва да отвориш. И забележете URL какъв е test.me с параметрите, които аз съм подал тук, query string и append-нат. Окей? И ако го отворя вече това нещо, нека да видим какво ще се случи в браузъра. Хоп, отваряме test.me файла, на мен се сменя URL-а отгоре. Защо? Защото реално сървъра сега, нека да го погледнем тези файлове. HTTP access log. Нашия браузър, тези два реквеста е тук и така са от браузъра, защото е от Mozilla 5.0, нали го виждате това нещо. Съответно, първо браузъра ни е реквестнал е това нещо, при което е получил 302 редирект. Това е, ето е този 302 редирект, който виждате. HTTP 1.1, 302 found. Обаче, те редиректваме еди къде си. Така, след което браузъра ни отваря директно тази страница. Сега нарочно натиснах малко Enter и тук, за да видите разликата в лога, след като направя F5. Така, това е защото аз като направя F5 реално отварям същото нещо, е тук, не така. index.txt. Сега, преди да натисна Enter, тук ще натисна малко Enter пак, за да се разграничават нещата. Написал съм index.txt, натискам Enter. То ме редиректва на тест ми. Отново се проверява това нещо. Ох, фак. Нека да го пробваме още веднъж, докато не е изтекло. И нещо съм си баднал на браузъра. В принцип браузърите, това което исках да ви показвам е, че браузърите запомнят и този редирект за известно време и не го повтарят този първия реквест за редиректа. И направо ви насочват към новото място. Аз може да съм баднал нещо на моя браузър, никакви спомени няма какво съм си бъзикал по него. Сега това е редиректа. Обаче имате два редиректа в HTTP протокола. Имате permanent и имате temporary. Сега в момента какъв редирект правим? Някоя идея има ли? 302. Не, 302. Така. Сега, това, което може да направим тук е хоп, равно на 301. Так, правим curl отново и имаме moved permanently. Сега ето е тук е така, би трябвало вече браузъра да го запомни това нещо, надявам се. Точно. Другия най-вероятно го помни, защото е temporary. Така, ето ни ги, двата реквеста е тук е така от браузъра. Искаме малко Enter. Отваряме отново index.txt. И браузъра директно отваря новия URL. Така, значи, какво научихме тук? Ако сложим редирект, rewrite rule, който ще направим, няма да запази URL-а. Имаме възможност редиректа да го направим temporary или permanent, постоянно. Когато е permanent, имаме проблем. Като го сложим, това трябва да го използвате само когато искате, сигурно сте, че не искате да го върнете обратно това редирект пред някаква причина. Тоест, затова и error ви тук дава 302 temporary, като е само error. Равно на 301, автоматично го прави на permanentен и от тук нататък го пази доста време, колкото му е TTL-а на браузъра обикновено. Така, каква е идеята? Rewrite rule, както казахме, освен редирект, може да прави разни други неща. Например, да направи прокси пас към някакъв друг сървър. Това след малко ще ви го покажа.
можете да чейнете няколко рула. Представете си, че искате да направите няколко трансформации на URI-то. Тоест, първата ви трансформация да бъде, примерно, махане на query string-а, и втората трансформация да бъде сменяне на самия файл, който реквествате. Това, въпреки че може да го направите с един regular expression, може да искате да направите втория regular expression за файла, базиран на някакви други кондишъни. Т.е. да е conditional отново. За да можете това нещо да го направите, rewrite rule ви позволява да го чейните с друг rewrite rule, който ще бъде следващия поред. Т.е. ако тук му кажем chain, трябва да сложим още един rewrite rule някъде си веднага след него. И тук, каквото напишем тук, примерно точка звезда към тест 2, тогава това, което ще се случи, е, че първо ще го пренапишем на тестни, после ще го пренапишем на тест 2. Обаче може да сложим rewrite condition нов и тук да си изберем, примерно, дата и час, не, няма никакъв проблем. Всякакви такива неща може да направите. Така, това, което предложи колегата, да сложим last. Какво означава last? Ами представете си, че стигнем до че имате един cutter access с 50-60 rewrite rule. Всеки един request минава през всичките rewrite rule. И ако вие знаете, че на този rewrite rule трябва да приключите и да продължите вече да реквествате само от сървъра, т.е. да отворите вече файла, то това, което искате, е да не продължите да четете надолу rewrite rule, защото могат те да ви, поради една или друга причина, да ви подменят URI-то, с което работите, или на query string-а, или всякакви неща могат да се случат. Не трябва да изчетете всички останали rewrite rule надолу, за да разберете. За да не ви се случва това нещо, можете да кажете, окей, това искам да ми е последния rewrite rule, който да бъде обработван, и другите няма да бъдат прочитани. Query string append е за да апенднете, т.е. ето е така, обикновено това нещо се използва при редиректите, да му кажете query string append, за да може да прехвърли стринга. Доколкото знам, от 2.2 нагоре това е дефолтно, т.е. не е нужно да слагате query string append, освен ако query string не сте си го преместили някъде и го слагате наново. Pass true в общи линии, идеята е да не направите нищо да пропуснете надолу останете рулове. Така, просто като last е, с идеята обаче да минете през следващите модули. Аз предния път ви показах, че имате много модули вътре в Apache. И можете просто един вид да скипнете motorite работата и да отидете нататък, защото сте мачени с някакъв regular expression нещо в URI-то и сте казали, окей, не ме интересува повече. И това ще мине надолу. Това много рядко се ползва, ама все пак се ползва. Когато правите матчинга, може да му кажете, че е case insensitive. И другото интересно нещо е, че може да му кажете, абе, това ако мачне или следващия rule ако мачне. Тоест, правите две трансформации, правите две неща. Така. И нека да направим това нещо. В момента е направено по този начин. Ами, ако е тук, е така, пише T2, а тук пише T3, то едното от тия двете трябва да мачне. Не, следващия рул е, но един от двата трябва да мачне. Така. И имате възможност да скипнете. Ако имате съответни кондишъни, които са написани, да кажете скипни следващия рул. Така. След това имате допълнителни готини трикчета. Можете да кажете, ако реквеста, примерно ви е реквест файл, не има ви е директория, файл, определен файл е обикновен файл, обаче има различен от 0 размер, symbolic link. Стигнали сте до тук, можете да намерите файла, като направите sub-request из модулите на Apache и реално някои от другите модули е рерайтни поради една или друга причина. То URL и ви резолвани даден файл. Какво означава това?
Вие имате модел аз, който може да му кажете, ако отвориш тази директорика, реално има и предвид тази другата директорика. Така че може да направите подобно нещо и когато го отваряте по този начин, модел аз може да райтне пътищата, след което реално файла да може да бъде отворен, защото го има в новата директория. Така, това не го препоръчвам, но съм го виждал да го ползват. Реално искате може да накарате Motor Writer да направи HTTP request навънка, за да верифайне дали този request да мине. Това обаче означава, че за всеки един HTTP request вашия сървър прави друг HTTP request. Особено ако го прави по, с DNS заявка, т.е. с URL, с хостнейм, а не с IP, това означава, че резолвате хоста, след това се вързвате, правите freeway handshake, говорите с HTTP сервер, връща ви това информация и тогава го правите това нещо. Не е окей. Така, да. Да, това работи. Разликата е, че... Не, разликата е, че при авторизацията ти имаш едно нещо, тук може би го няма, request user, да, remote user, който ти изпращаш и сървъра пази за твоя connection в момента, че този юзър вече е авторизиран. Съответно, това, което се случва е, че ти на първия request, тъй като не си авторизиран, правиш този request към сървъра за авторизация. Оттам нататък вече Nginx знае, че ти си авторизиран и повече не прави HTTP реквести. Тоест първият реквест е бавен, защото правиш още един HTTP реквест, но всички последващи реквести са at line speed. Да, basic authentication. Digest authentication работи по същия начин. Това са двата начина за авторизация през HTTP протокола. Оттам нататък е application-based авторизацията. Така че това е съвсем друг казус. Не, digest е challenge response авторизация. Добре, продължаваме тук. Много често се прави това нещо. Имате някакъв URL, който има първа част, втора част, .html. Това се прави, за да може, примерно, сайта да бъде лесно индексиран от търсачки. И какво правим? Ами, хващаме първата част, това ни става като първи аргумент, ето и тук е така първи аргумент, $1. След това вторите скобички, това тук не са цици в сутин, това е... Вторите скобички отиват в $2. И съответно, вие бивате редиректнати, а можете и да не сте редиректнати. Може просто така да си остане URL-а без редирект. И application в случая тук, shop.php, ще го отвори това нещо. Тоест, тук може да го направите да не е с HTTP или какво си, а директно да бъде файла shop.php. Ако сложите HTTP отпреде, трябва задължително да сложите вече редирект. Ясно? Тук можете да направите не, това да бъде редирект без някакъв друг домейн. В случая това е направено с идеята, че на първия домейн, на който сте аксеснали в сайта, където ви е хата аксеса, това не е домейна, на който ви е шопа, а е друг домейн. И искате да го пренасочите човека директно на другия домейн, не, представете си го така google.bg и google.com. Отваряте google.com с някакви параметри, обаче Google ви редиректват на google.bg с съответните параметри. Не, разбирате ли това? Просто те, Google имат повече домейни. Не? Има доста фирми, които имат така повече домейни за всяка една държава. Обаче, като им отворите на държавата, или пък като им отворите кома, зависимост как сте си го направили, отивате или на локалното, или от държавата отивате на кома. На едно, в едната от двете ситуации сте. И тъй като целият ви апликейшън работи върху този домейн, прехвърляте всичко върху този домейн вече с правилните параметри.
Имате и другия казус, в случая искате всички субдомейни на това нещо. Представете си application, multi-site WordPress. Предполагам, знаете какво е това. Идеята е, че имате няколко субдомейна. Сайт 1, сайт 2, сайт 3, съответния домейн. Това, което искате е да можете всеки един субдомейн да се сервизира от главния домейн. Това, което казвате обаче е, че главния домейн и www домейна, т.е. www speedblogger, не трябва да бъдат рерайтвани. И също казвате, че ако е празен хостнейма, не искате той да бъде рерайтнат към това нещо. И всичко, тези три рула тук са за да не залупите да влезете в единия, да отворите speedblogger, speedblogger отново да отвори speedblogger, да отново да редиректне до speedblogger. Тогава пък браузъра ви, сега ще го направим и това нещо, тогава пък браузъра ви ще ви каже too many redirects. Нека да го направим това нещо, за да го видите. Секунда само. Да, топка звезда направо, HTTP, Grizzly, Hoopis, Redirect. Така. Съгласни ли сте с това правило? Добре. Отваряме Grizzly, Hoopis. Айде. На Page isn't redirecting properly. Пускаме си Network таба, клирваме го тук и релоудваме. Така, в един момент от времето браузъра се отказва и дава е тази грешка. Нека да погледнем на сървъра какво се вижда от тази страна. Хоп, reload this shit. Сървъра вижда, че праща редиректи. Така, нека да го пуснем по този начин, да го видим на конзолата. Реално то ни казва, че отваря тази страница, тази страница. Само, че ние, както виждаме, сме отворили точно тази страница. И браузъра ни се опитва, опитва, опитва и се отказва. Затова правим този sanity check и тук е така. Хоп, нека да го направим тук. Това веднага не зарежда страницата. Така. Сега, за да може цялото нещо да стане, нека да направим още един хост. Хост Grizzly.hcx имаме или нямаме? Прекрасно. Имаме Grizzly 1HCX. Отваряме го на браузърчето ни и то ни е редиректна на Grizzly UFBIS. Как стана магията? Отваряме тук с едно кълче отново. Само, че му казваме, че е 1HCX. Така. Отваряме това, то ни казва редиректната 302 към Grizzly UFBIS. Това нещо си го запомня браузъра временно, т.е. проверява го, вижда го и го изпраща. Т.е. това, което направихме, работи. Така.
Имаме и другата ситуация, когато не искаме да редиректнем някъде другаде, т.е. на друг сайт, а искаме просто в текущата директория на друго място. Преместили сме апликейшена на друго място на файловата система. Това, което може да направим е, ето тази част е тук, е така. Реално взимаме всичко пред апликейшена на човека и го оверайдваме с името на директориката и тук е така. Това работи, забележете, че първо проверяваме дали хоста ни, т.е. грешно. Тук първо взимаме целият хост в нещо, за да може Write-Rule следващия да го обработи. Защото Write-Rule дефолтно работи върху URI-то-ви. Обаче вие не искате върху URI-то, защото URI-то е след слеша, не без домейна, без хоста, който използваме. Ако искаме хоста да вземем, ето тук се вижда как може да използвате Continue. Continue Combine, може да го мислите цето по този начин. Това, което правим е, взимаме всичко от променливата HTTP хост. И това вече става в една temporary променлива, върху която може да работим. Взимаме в случая, примерно, www. Тоест, тук да не е www, ама да кажем, че тук имаме нещо под да кажем v1, w1. Това ще бъде копирано ето тук и съответно тоест, цялото w1 mrpc netau ще бъде копирано ето тук е така и ние можем да кажем, окей, тия неща не ни трябват, но ни трябва само първата част, която да стане home, mrpc2, public html, цака и тук е така, слагаме W1. И апликейшена ни essentially е преместен на друго място физически. Дори въпреки, че го няма в public html, то може да не е под тази директория, може да е на съвсем друго място, може да е примерно и тук в var mrpc и тук W1. Тоест на съвсем друго място може да е и вие може да преместите само един файл, или само част от вашия уебсайт да се отваря на друго място на файловата ви система или дори да го направите да се отваря на друго място на друг сървър. Това за другия сървър, за него може да използвате proxy pass request на Motorite. Така. Добре. Следващото нещо, което искам... Някакви въпроси за Motorite. Това не е всичко, което може. Реално той може да прави още много неща. Имате възможност да използвате външен файл или Unix socket за определяне на рерайтовете с rewrite map. Тоест може да правите доста сложни неща с Motorite и това е нещо, преди което го прави уникален Apache. Реално всички други веб сървъри може да са в пъти по-бързи, но е тайна функционалност на Motorite е нещо, което абсолютно всички веб девелопери използват. Дали ще бъде само това за missing файла, дали ще бъде някакви оптимизации за SEO, дали ще бъде някакви оптимизации за намиране на картинки, които им трябват. Не, просто инклюдва се супер много логика от Motorite в апликейшена, т.е. апликейшена не хендълва тези рерайти. Представете си, че сменяте името на дадена страница, обаче искате и ставите стария URL да продължи да работи. Application ще го апдейтвате, сменяте му името на от shop.php, го правите на index.php. Shop.php всичките ви неща обаче им правите един редирект, rewrite-ру, който ги премества на новото място. Така. Другото нещо, което трябва да се запознаете е Reverse Proxy-то на Apache. Така, тук конфигурацията е малко стара, но е essentially the same и в по-новите Apache-та. След малко ще погледнем точно как стоят нещата, как се казват точните променливи, но идеята каква е. Сега, вие имате следната ситуация може да имате. Така. Не, секунда. Просто по-лесно ще стане с една диаграмка. Така. Имате едно сървърче тук.
Имате друго сървърче тук и имате някакво клиентче, което искате да отвори, което иска да отвори, ето къде така, нещо на този сървър. Сега, обаче част от този уебсайт, примерно наклона на блог, не се намира на, на тая машина, наклона на блог се намира реално ето и тук е така. Това, което вие може да направите е, за да не редиректвате този клиент да прави нов connection и да отива към блога, вашия сървър може да направи реквеста за блога. Това е едното. Второто нещо е, може да използвате Apache като load balancer и отзад да има два и повече сървъра, които да правят този реквест. Т.е. от тук да може да дойдете до тази или до тази машина. Единият реквест ще ви идва към горната, другия реквест ще ви идва към долната. Има и други казуси, като например Apache може да ви е кешинг веб сървър и реално там, където се сервират файловете, да бъдат тук и тук. Най-често reverse proxy обаче се ползва, когато просто имате част от вашия уебсайт, която трябва да бъде, тя е скрита от интернет, тези два сървъра тук са ви скрити от интернет, не могат да бъдат достъпвани от интернет и само вашия фронтенд уеб сървър може да ги достъпва. В тази ситуация това тук може да бъде на съвсем други URL, което е много важно нещо. Тоест, вие ако имате домейн 1, което ви е апликейшена, това тук може да се казва Пешо и Иванчо. Няма нищо общо с домейн 1. Не е така. В тази ситуация вие искате, вие като направите реквеста от тук, ще върнете един HTML, обаче всичките линкове, които се излизат от тук, ще бъдат на Иванчо. Всичките линкове, които излизат от тук, ще бъдат Пешо. Пешо наклона на еди квоси, Иванчо наклона на еди квоси. А на вас ви трябва, като го върнете това нещо на браузъра на клиента, браузъра на клиента ще е реквестна от domain.com, обаче ще получава вътре някакви линкове, Иванчо еди квоси, Пешо еди квоси. Вие не искате Иванчо и Пешо да се виждат изобщо. Да се знае за тях. Не, най-вече за Иванчо не искаме да се знае. Така. Това, което правим е, казваме, че няма да проксираме реквестите. Реално това казва, че вие няма да направите реквест, който може да бъде кеширан, а просто предавате нататък реквест. Казвате му, че съответно в случая това е наклонено, т.е. слеша ви, но тук може да сложите примерно наклона на блога. И това нещо трябва да отиде на ето е този URL. Забележете, че този URL е този URL е с порт. А пък вие сте аксеснали сайта на порт 80, съответно тук горе няма порт. Това, което вие искате е този порт да изчезне. Съответно това, което може да му добавите е proxy pass reverse, като му казвате отново на base-а кое, и след това му казвате от какъв URL и то го пренаписва от този URL към ето този тук нататък. Нека да погледнем как това е направено в 2.4. Така, това е Apache 2.4 и трябва mod proxy. Така. Сега ще видите, че не е баш толкова тривиално. Така. Тук имате няколко различни прокси модула на Apache. Нека да отидем на мод проксито. Така. Тая част е тук е много важна. Първо, знаете ли какво е прокси? За останалите? Нека да обясня тогава. Значи, идеята е следната. Вие живеете в един много готин свят, където това не ви се налага много често да го виждате, но едно време интернет доставчиците имаха много малка тръба. Разбирайте, 56 килобайта в секунда беше апстрима на доставчиците, на тия по-големите. Съответно, с 54K малко трудно се дърпа голям контент. И идеята беше, че за да имаш интернет, повечето интернет доставчици кешираха интернета за вас. Тоест, като за да имаш интернет, те ти дават и web proxy, през което ти си настроиш браузъра, той да реквества всички реквести за всички уебсайтове през този сървър, който е в ISP-то. И всичките тези реквести минават първо през ISP-то. ISP-то кешира картинки, HTML, CSS и тогава CSS нямаше. И
След това, реално, всеки път, когато вие реквествате нещо, взимате информацията от проксито на ISP-то. Това не е, очевидно е доста insecure, затова в повечето случаи това прокси се мести в офиса на фирмата, така че не е фирмата да не плаща за този трафик, и това да седи вътре в фирмата. Това е много хубаво, обаче това означава, че всеки един клиент може да направи реквест към този веб сервер и да му каже, ами дръпни за мене контента на google.com и ми го дай. Което, това, което се случваше е, че ако не си настроите access policy-то на проксито, ставате open proxy и всеки може да се скрие зад вас. Защо? Защото имаме пак следната ситуация. Нека да разгледаме това. Това тук, нека да го направим в друг цвят. Добре, това червеничкото е нашето прокси. Това синичкото е нашия, с синичката линия е нашия уебсайт. Така, сега, когато се направи някакъв реквест от тук, когато се направи някакъв реквест от нашия прокси сървър към този сайт, този сайт вижда IP-то на прокси сървъра. Ако нашия клиент е тук направи реквест за този сайт, т.е. това прокси, този сървър тук ще види IP-то на този сървър и на клиента. Повечето проксита добавят още един хедър, когато правят прокси, който е Higgs Forwarded For хедър. И този може да прецени дали IP-то на клиента е IP-то на сървъра или това, което е записано в Higgs Forwarded For. Много хора правиха грешката и тук на този сървър да проверяват за Higgs Forwarded For header и да видят на какво е IP-то там и да правят IP-базирана авторизация по този начин. Лошото на това е, че реално този тук може да направи request директно към този сървър, да си напише каквото си иска в Higgs Forwarded For и реално да аксесне всичко вътре, защото тази авторизация, тъй като той контролира тези хедери, той ги изпраща, той може да байпасне IP restriction, който има включен Higgs Forwarded For. Това е досадна част. Така, затова тук пише много внимание, какво ще направите с вашето прокси. Така, сега, прокси пас ревърса същото. Добре. Тук малко по-адванс е вече на 2.4 за разлика от 1.6 ли беше това тук? Не помня за кое съм го писал, но в 2.4 имате прокси пас, това което ви казах. Имате cookie domain и cookie path. Идеята е, че кукитата са ви хедъри. Единственият начин да ги пренапишете, когато, примерно, е този домейн, е тук бекенд сървъра ги сетва, той се ги сетва със собствения домейн. И ако искате това нещо да го пренапишете по някакъв начин, трябва да използвате MotorWrite за пренаписване на хедери, когато те идват от клиента, или трябва да ползвате хедър с модула на Apache, когато те идват от съответно, в този случай от бекенда. И това беше много досадна задача. И когато правите тривиално reverse proxy, не искате да се занимавате с тази задача и затова имате възможност тук само за кукито да му смените домейна или да му смените пътя, в зависимост от това къде се отвори от това нещо в бекенда. Тоест един по-пълен reverse proxy екземпъл е точно това, което са направили тук, което е показано тук. Окей? Okay? Някакви въпроси за reverse proxy-то? Няма. Добре, да направим 10 минути почивка и да продължим после с Nginx.